Ние трябва на време да бъдем на училище, да не кажат, те циганите спят и са мързеливи. Не сме цигани. Само това ни искам. Ние сме си цигани и сме горди за това, че сме такива. Българската държава е приела политика на десегрегация на ромското образование още през 1999 година. За съжаление обаче дълги години програма остана само един къс хартия и поради бездействието на властите. Десегрегацията на ромското образование остана дело изцяло на неправителствените организации. Ние сме просто една жива връзка между ученици, учители и родители. Те, ако не работят в синхрон, не може да се говори за реален образователен процес. Преди време в училището са обучавали едно, две или няколко деца от ромски происход, които най-често са се опитвали да крият своят происход. Сега нещата са обърнати. Децата, които идват от ромския квартал, идват с жълти автобус, те идват с ясното съзнание, че принадлежат към ромския етнос, те не се срамуват от това нещо. По какво всички хора си приличат? Кристиян? Всички хора си приличат по това, защото са човешки същества. Добре, друг да допълня още по какво, Вероника? Че имат чувства. Имат чувства. Габи? Имат и права. Да, права. И още? Вероятно става въпрос за средства и за пари, които се отделят достатъчно за образованието в България. Добре, а по какво се различават хората? Моника? По кожата, по косите, по очите. Да, или можем да кажем, различават се по външният вид, но независимо от различията, всичките какви са, Денис? Всички са? Еднакви човешки същества. Ако не превърне българското общество в мултикултурно общество, няма никакъв шанс за нашата европейска интеграция. Тя оттам започва. Ти не можеш, ако самия не носиш принципите на мултикултурността, да влезеш в един мултикултурен свят, какъвто е този на Европейския съюз. През всичките тези години ромите са тези, които са готови да подадат ръка и да приемат желанието им за интеграция. Моето желание и моята упоритост да продължавам да работя в посока десегрегацията да стане държавна политика. Да се ангажира държавата със своите механизми и да работи усилено за издигане на образователния статус на ромската общност в България.